Кошчета, чантички. Нещо интересно. Едно дюкянче тук е. Лимони. Цяла скъстих. Там ги на YouTube. Танке. Това са някакви ароматизирани плодове. Тоест това не са плодове, от дърво са направени, но са ароматизирани. Тук е яко саламчета. Тук е яко саламчета. Много интересни такива дървени историйки за декорация. Здравейте! Днес ще поговорим за един друг град. Някой може и да го познава. Аз лично го знам от моята предишна работа, в която съм работил доста години. Та така, Хайделберг в Германия намира се на така половина разстояние от Штутгарт и Кьолн. Лежи на река Некар. В момента съм тук да поразгледам малко. Има вече цяла седмица празник на града. Днеска е неделя, обаче магазините са отворени и хората яко пазаруват, веселят се, хапват и така нататък. Ами да ви кажа честно, кръгчето е просто идеално за живеене. Студентски град. В града се намира най-стария университет в Германия. В 1380 година мисля, че беше основан. Един от най-реномираните същевременно медицински университет и природонаучен университет. От тук може би са излезли половината от Нобеловите лауреати от днешни времена. Та така, млад град, много живот, около 150 000 жителя.
да кажа и по моята специалност малко. Не, че по моята специалност, т.е. аз от какво се интересувам. Имотите в Хайделберг са едни от най-скъпите в Германия. Значи центъра почват от 2500 евро на квадрат и отиват до 20 000 евро на квадрат. Наемите, тъй като е студентски град, също са сериозно нагоре. Обикновено по-големи апартаменти, двустайни, се предлагат на 2 и повече лица, нали, учащи, студенти. И да се взимат така и добри наемни суми. Които варират от 10 до 20 евро на квадратен метър, който, честно да кажа, не е зле, при положение, че горките студенти няма чак толкова големи възможности. Те заради това пак живеят по няколко в апартамент. Са инвестирани. Този град е много привлекателен относно това, че около него също има и доста изследователски такива учреждения, лаборатории. Младите хора, които остават тук, почват да работят там, същевременно да търсят жилище, за да закупят ли, понаем ли, какво ще е там. Град с минало и град с голямо бъдеще, според мене. Това е, приятели. Ще обиколя още малко. Ето тук има едно корабче. Виждам сега с колелета вътре. Правят такива едни тури по реката. Колоездачни турове, които са доста атрактивни. Кораб ще тръгва от едно място, колоездачите карат коленцата и после нощуват в корабчето. Тук наближих, ще ви го покажа, наближих едно мостче тук, което е много известно в Хайделберг. И виждаме и старата крепост. Да видим сега, дали ще мога да ви го кажа. Сега ще завъртя малко. Ето го моста зад мене.
тук горе. След крепостните стени. Ами това беше от мене. Забавлявайте се. Ударете по едно лайкче. Поделете. Да не вземете да се абонирате, защото ще стане много екстра. Айде, чао за сега!